Какво са, пичо, аз съм с... как? Скрилекс, да, окей. И почваме да цъкаме. Малко ли ще Страбанче БГ. купа. Къде ще играеш? Еми, мисля, играм топ. Или джунгла, да. Всички топ аз винаги се използвам. Окей, да ги гангваш. Не половинка е някакви дурели. Аз ще бирам за повече. От телевизора на iPhone се чува. Да. Някаква песен, човек, къде съм писал планетата и много си готин. Много си готин, знаеш. Аз го спрях, но... Не знам, аз... Пуси планетата, ще видиш също песен. Май съм се случава, не пият нещо. Поставя на нас, че... Почвам. Аре бе, просто. Аре бе, цъкай бе. Така. Аз съм се знал. Не можаха смогна да напишем. Говориш да? Признах. Пиша Ада Кери. Аз съм Ада Кери. Не можаха смогна на топ. С кой? Не сме написали вече. Ушли се напиша... Окей, ако искаш ми саппорт, ще да сме аз ти. Аз ще ми саппорт и ми Ада Кери. Фу, аре. Ай. Добре, кой си саппорт? Да знам карите за да го видим. Еми... Са имам Зилен, Сона, Сорака... Ами... Още кой? Моргана... Алистър... Да ги знам, мисля ми е танк саппорт. Добре, извини, аз си... Абе, така, нали как ми се чета това? Аз задължително ли трябва да съм саппорт? Ми, смисъл да само да пада. Този играе, ми спорчим... Личен... Аз играя с Сона на Вестири, на що какво? Сона за Кери. На що як? Окей, аз взимам... Мундо. Добре, това добре. Сона за Кери. Тука, нали... Тя Сона не е ли Апъл, е? В смисъл... Ще я да се гледам Сона на Вестири. Ма... Тя са да всичко. В смисъл ще играеш Апъл Кери, ако трябва. Не. Аз им само адерно за това. Добре, сега това искам да